Тази вечер в емисията вие си ще видите. Дупни се празнува своя празник и деня на Свети Иван Рилски. Осъдиха шофьор на автобус за катастрофа в Република Македония. Община Бобов дол направи отчет за изпълнението на бюджета за миналата година. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. Днес на 19 октомври Дупница отбелязва деня на Свети Иван Рилски и празника на града. Започнаха с тържествена сесия на Общински съвет Дупница. Присъстваха освен общинските съветници и много гости. С химна на Република България започна тържественото заседание на Общински съвет Дупница. Това, което няма да изчезне, е пътя към дома. Това каза в празничното си слово кмета на община Дупница инженер Методи Чимев. Днешният ден е празник, който обединява усилията на всички ни и насочва към това да работим всеотдайно за нашия град и просперитет. Днес ние празнуваме заедно с Българската православна църква и най-великият ни светец на българската земя, Свети Иван Рилски. Под неговата закрила всички ние трябва да продължим да работим в диалог и препирни, в лесни и трудни моменти, но с една кауза – превръщането на Дупница в още по-привлекателен дом за нас и нашите деца. Поздравителни адреси бяха получени от президента на Република България Румен Радев и премиера Бойко Борисов, от кметове на общини, представители на институции, народни представители. Сред гостите в залата беше депутата доктор Иван Ибришимов, който пожела здраве, единство и благоденствие. За мен е чест, че имам възможността като дупничанин да присъствам днес тук на тържествената сесия и да ви поздравя с днешния празник, празника на нашия град. Град Дупница. Днес е денят на Свети Иван Рилски, чудотворец. Светецът закрилник не само на нашия град, но и на целия български народ. Нека днес под неговата закрила да бъдем мъдри, единни и с нашите дела да дадем още по-добро бъдеще на нашия град, за да бъде той винаги желана дестинация за нашите деца. На тържественото заседание на Общински съвет Дупница бяха връчени званията почетен гражданин и почетен знак на община Дупница. Професор Христо Пимпирев обяви, че скален нос на остров Смит вече носи името на Дупница. Арон Аронов пък поздрави гостите с ария по свой текст. С званието почетен гражданин беше удостоен планинския спасител доктор Васил Сапунджиев, а с почетен знак адвокат Никола Коларов. С званието почетен гражданин на Дупница беше удостоен оперния певец Арон Аронов, както той сам себе си представя, заклет дупничанин. Той беше посрещнат на крака от гостите в залата на Общински съвет. Винаги, когато колата приближаваше вече към Дупница и в миналото и сега, нещо ми се повдигаха гърдите, сякаш някаква гордост ме обземаше. Много обичам Дупница. Живея толкова години в София, не бих казал, че я мразя, но не обичам толкова, колкото обичам Дупница. В заключение Арон Аронов изпя всичко, което трябва да се каже. Знаят ме като принц, знаят ме като граф, знаят ме като барон, а съм дупнишки Арон.
ария на Баринкай от оперетата Сигански барон. Това е мелодията, а текста аз си го съчиних сам. Почетен гражданин вече и доктор Васил Сапунджиев, планински спасител, спасил стотици човешки животи. Наградата беше дадена на неговата съпруга, доктор Станислава Скринска. Доктор Сапунджиев, който е стоматолог по професия, заради здравословни причини не присъства на заседанието. Лично той изказва благодарност на господин Чинов, целият кмет, стрелкият и общинският съвет за високото признание на тази камен много популярна дейност, която е част от Червения кръст. Благодари на всички, обаче иска да ви предам, че тази награда не е само за него, а за целият отряд, които той никога не е бил сам. Всички те са стояли зад него, работили са заедно. Така че във всички аварийни ситуации, не само спасяване на при високопланинските дейности, но при всякакъв вид бедствени ситуации и аварии са участвали. Тези хора, основният принцип е доброволчеството и хуманизма, съответно и високия професионализъм. По време на заседанието беше връчен и почетния знак на община Дупница. Такъв получиха професор Христо Пимпирев, директор на Български антарктически институт и екипа му, професор Николай Цанков, професор Митко Аляков, инженер Йордан Йорданов и Зоя Паунова. Символите на община Дупница бяха дадени на експедицията и в рамките на юбилейната 25-та българска антарктическа експедиция бяха доставени на ледения континент. Професор Пимпирев обяви, че Дупница вече не е само град в България. Името Дупница, именно, разбира се, на града Дупница, носи един много красив скален нос на остров Смит. Това е един от най-красивите острови още на Южно-Шетландския архипелаг. Това е най-високият остров, все още недостъпен, недостатъчно изучен. Затова и този нос не беше назован до сега. И той носи името Дупница и всеки един, който отиде вече там, а всеки един, който отиде изследовател, той трябва да ползва географска карта, ще знае, че се намира на Дупница и в Дупница, така че ще се позаинтересува откъде идва наименованието и ще знае за града Дупница, че е в България. Почетен знак получи и общественика адвокат Никола Коларов, автор на няколко книги, носител на орден трета степен Кирил и Методий. Тържествен водосвет беше отслужен на площад Свобода в Дупница за здраве и благоденствие на дупничани. Със своите изпълнения местните самодейни състави пък направиха днешния празничен ден още по-красив. Спортната зала пък едва успя да побере почитателите на българския фолклор. Тържественото издигане на знамето на Дупница беше поверено на световния шампион по тайкондо, състезателя на националния отбор и спортен клуб Гладиатор Дупница Александър Джорджев. Празничният водосвет отслужи отец Георги Паликарски, архиерейски наместник на Дупнишка духовна околия. За освещаването и благославянето на този ден и празника на град Дупница, помни Господи, на Дупнишка духовна околия, благослови Господи, послушай празника на св. Йоанна, Рилского чудотворца, закрилника на този град и на тази община. В празничната програма се включиха самодейни танцови и певчески състави, както и спортен клуб Гладиатор с демонстрация. А честа да открият програмата беше дадена на малките балерини от школата по балет при читалище Сора. По-късно за всички дупничани беше спектакъл на ансамбъл Българе «Осмото чудо». Посветени на празника на Дупница бяха открити и днес. Тях ще ви покажем малко по-късно в емисията Вести. Сега и към останалите теми от днешния 19 октомври. Водосвет за здраве за деня на св. Иван Рилски бе услужен в общинската болница в Дупница, която носи името на светеца. Междувременно в лечебното заведение започна подписка в подкрепа на болницата и на временния управител на болничното заведение доцент Димитър Недин.
За деня на Свети Иван Рилски в Общинската болница в Дупница бе услужен водосвет за здраве. Персоналът на лечебното заведение се събра в двора на бившата военна болница, където отец Кирил освети водата и пожела на здравните работници да имат крепко здраве, да се развиват в своите професии и направления, за да помагат на пациентите на лечебното заведение. В Общинската болница в Дупница започна подписка за запазването на болницата и за утвърждаването на доцент Димитър Ленин като управител. Два са документите в подетата инициатива. Едната подписка е за персонала на Общинската болница, а другия е за пациенти, които също искат лечебното заведение да се запази. Подписките бяха инициирани след като конкурсна комисия не избра кандидат за управител на лечебното заведение. Тогава, малко след конкурса, временно изпълняващ длъжността управител доцент Димитър Ненин заяви, че обмисля да напусне поста и работата в болницата. Това предизвика притеснение сред здравните работници, които с инициативата решиха да го подкрепят. След приключването на подписката, тя ще бъде внесена в община Дупница, за да може общинското ръководство и общинските съветници да разберат, че желанието на персонала в болницата е доцент Димитър Ненин да остане на поста управител. Към новините от съдебните институции, условна присъда наложи съдът в Дупница на шофьора на автобус, който катастрофира в Република Македония през миналата година. При инцидента тогава пострадаха над 10 души. С решение на съда Любомир Лазаров е лишен и от правото да управлява моторно превозно средство за срок от 4 години. 2-годишна условна присъда с 5-годишен изпитателен срок наложи съдът в Дупница на Любомир Лазаров, който катастрофира с автобус на дупнишка фирма в Македония през миналата година. При условията на съкратеното съдебно следствие неговата присъда е редуцирана с 1/3 на определеното от съда наказание. С решение на съда в Дупница Лазаров е лишен правото да управлява моторно превозно средство за срок от 4 години. Наложената присъда не е окончателна и подлежи на обжалване пред окръжен съд Кюстендил в законово установения срок. Припомня, че през месец април тази година шофьорът на автобуса бе предаден на съдебните власти. Районна прокуратура Дупница внесе за разглеждане в съда обвинителен акт срещу него за възникналия инцидент. Той стана на 2 февруари 2016 година, като автобуса се преобърна в района на село Опила в Република Македония. Инцидента стана около 22 часа на магистрален път Куманово Крива Паланка, община Ранковце. Тогава управлявания от Лазаров автобус с 43 пътници излязал извън платното за движение и паднал от височина 5 метра. Вследствие на инцидента пострадаха тогава 12 души, които получиха различни травми и наранявания. В хода на разследването по делото бе установено, че причина за катастрофата е превишена скорост, с която се движи управлявания от Лазаров автобус. Още тогава от прокуратурата информираха, че случаят е квалифициран като особено тежък и затова на шофьора бе повдигнато обвинение за престъпление по член 343 алинея 3 от Наказателния кодекс. Община Бобов дол направи публичен отчет за изпълнението на бюджета за 2016 година. Изплащането на дългосрочния заем все още продължава да утежнява финансовото състояние на Миньорската община, която през миналата година изплатила сума в размер на 216 000 лева. Община Бобов дол направи отчет за касовото изпълнение на бюджет 2016. Главният счетоводител на общината Йорданка Гацева подробно разясни как са изразходвани 5 510 589 лева през миналата година. От тях 2 761 587 лева от делегирани от държавата дейности и 2 749 002 лева местни дейности. 87% изпълнението на заложените обекти в целевата програма за капиталови разходи, чието размер е малко над 362 000 лева. Направени са общо 40 обекта, които включват ремонти на общински сгради, укрепване на общински пътища, както и рехабилитация на редица други инфраструктурни обекти. Останалите 13% от програмата ще бъдат изпълнени през тази година. Това включва бетониране на канавка на улица Еделвайз в Бобов дол, ремонт на улично осветление и рехабилитация на улица, както и изграждане на отводнителна канавка в Големо село, а също изграждане на църквата Пресвета Богородица в Бобов дол. По време на отчета на бюджета стана ясно, че дългосрочният заем, изтеглен през 2006 година, продължава да утежнява финансовото състояние на общината. За миналата година са изплатени 216 000 лева, като към края на 2016 общината дължи още 1 440 000 лева. Само лихвите по заема са малко над 61 000 лева. Въпреки че заемът не е в просрочие, задълженията остават като сериозно финансово изпитание пред общинското ръководство и за в бъдеще.
заседателната зала на Общински съвет присъства заместник-кмета Детелина Борисова, заместник-председателя на местния парламент Елеонора Христова, кметови и кметски наместници на селата в общината и служители от администрацията. Като цяло гражданите не проявиха интерес към това как са изразходвани средствата в бюджет 2016. Кръгла маса и пътуващ семинар на тема предприемачеството в моя роден град бяха организирани и проведени в Бобов дол. Дейностите се реализират по програма за трансгранично сътрудничество с Македония и са насочени към безработното население. Средно училище Христо Ботев в Бобов дол бе домакин на пътуващ семинар, който се организира и провежда по проект за трансгранично сътрудничество с Република Македония. В срещата взеха участие ученици, преподаватели, родители, представители на бизнеса, бюрото по труда, гости от Македония, както и експерти в сферата на социалното предприемачество. На организирания семинар бе представен самия проект и преминаването към онлайн и офлайн предприемаческа дейност. Главната цел е да се предоставят иновативни и интерактивни инструменти за неформално обучение, за да се разработят и популяризират необходимите знания и умения, предназначени за безработното население, така че да се създадат възможности за самостоятелна заетост и повишаването на конкурентоспособността на пазара на труда. На семинара бе представено и проучването на проекта, посветено на социалното предприемачество. С помощта на експертите се проведе дискусия по темата, свързана с икономическите, трудовите, социалните и образователните аспекти, с акцент върху младите хора. По време на пътуващия семинар в Бобов дол бяха организирани и паралелни работилници, в които бяха засегнати теми като моите предприемачески качества, управление на проекти в художествените занаяти, както и електронно обучение по предприемачество. Изпълнител на организирания проект са две неправителствени партньорски организации – Център за интеркултурен диалог град Куманово, Република Македония и Сдружение Без граници 21 век град Кюстендил. От ръководството на учебното заведение в Бобов дол заявиха, че организирания пътуващ семинар е изключително полезен за учениците и за учителите, тъй като в училището вече има профилирана паралелка, свързана с изучаването на предприемачеството. Исторически музей Дупница подреди изложба с експонатите, дарени в последните няколко месеца в рамките на дарителската кампания. Музеят вече съхранява и преписа на история славяно-българска. 16 предмета и над 50 документа получи като дарение исторически музей Дупница в рамките на дарителската кампания, която стартира преди няколко месеца. Директора на музея Анелия Геренска благодари на дарителите, тъй като за всеки от тях е било и трудно да се раздели с част от родовата си история, за да може предметите и вещите да останат за всички следващи поколения. Без дарителите това не може да стане, показва го историята. Трудно бихме си представили оцеляването на българския род без тази традиция. Строеж на църкви, стенописването им, строеж на училища и поддържането им, издаването на първите печатни български книги, създаването на читалища. В основата на всичко това стои благородната мисия да помогнеш на ближния, на рода, на града или селото си, на страната си. Тези хора са притежавали завиден морал, чувство за състрадание и желание да подпомогнат духовно издигане на нацията. С вяра в бъдещето, плеяда, родолюбиви българи, строители на съвременна България предоставят имоти и средства с мисълта да направят едно благодеяние в полза на хората или страната си. Сред дарените предмети има шевна машина Мерцедес, която е била притежание на един от известните художници на Дупница. Дарението е направено от Красимир Лазов, който е син на Георги Лазов, Лазето. Сребърна чашка, подарена през 1903 година на опълченеца Алекси Захариев, посочи 25 години от руско-турската освободителна война и българското опълчение. Такива чашки са само 140 и са подарени на опълченците носители на орден за храброст от руски император Николай II. Синът на Алексей Захариев, Захари Алексиев, живял в Дупница, е подарил тази чашка на семейството на Борислав Забеков, който пък я дарява на музея. Двете сестри, Лилия Николова и Емилия Радева, са предоставили ценен архив от снимки и документи на техния дядо Никола Чапрашиков. Предмети, принадлежали на дупнишката фамилия Файтунджиеви, е дарил Славчо Павлов. Краеведа на Дупница Иван Хаджийски е предоставил на музея 25 фотографии, свързани с живота на Лео Комфорти и Лея Иванова. Тези и всички останали предмети ще може да видите в залата на историческия музей в Дупница. Всички дарители получиха благодарствени грамоти и книгата Дупница и Дупнишкия край.
Музея вече съхранява и преписа на история славяно-българска, който беше предаден на Анелия Геренска по време на заседанието на Общински съвет Дупница. В преписа се включиха 90 участници. Поздрав за всички гости в музея и в духа на празника Народния град беше програмата на малките дяволчета от средно училище Свети Климент Охридски в Дупница. Мой бащин гът светулка под небето и обична гледна в този свят, като надежда носи в сърцето мой скъп и свиден роден град. Вечерницата сипе, нежна, свила, от боровите сенки слиза хлад и тръпне, като светлина удрила, моят скъп и свиден роден град. Където и да идеш, ще се върна, като при майка, при баща и брат. И пак щастливо ще прегърна моят скъп и свиден роден град. Роден край, бащин край, ти си земен рай. Твоите сили високи, гордо лети. Изложба «Градски пейзажи» на талантливите деца от Арт Ателие Дон Кези бе открита в изложбена зала Джамията в Дупница. Експозицията бе в унисон с празника и показва града през погледа на най-малките художници. Рисунките са направени по време на летните пленери на Дупнишкото Арт Ателие. Всяка една рисунка показва таланта и различния творчески поглед на децата върху природата и архитектурата в града. Рисували сме черквата Свети Георги, пейзажи от градската градина имаме, рисували сме от Рилския манастир, някои сгради в Дупница, които имат много интересна архитектура. Рисували сме и джамията, общината също сме рисували, както и други сгради с акварелни боички, има и графика. А има ли някоя сграда, която така ви е по... по-интересно ли, може би, някое кътче на Дупница, което ви е любимо, което така с радост винаги ще нарисувам? Например, на мен ми е много интересно да рисувам архитектурни пейзажи, затова много харесвам да рисувам стари къщи на Дупница, защото когато, примерно, минаеш центъра, тези сгради срещу гума, никой не ги забелязва, но те също си имат много красива архитектура. По време на откриването на изложбата, ръководителят на Арт Ателие Дон Кези Елена Марулевска посочи невероятния успех на нейните възпитаници, а именно световното признание за децата от ателието, които спечелиха най-високите отличия в световен конкурс, организиран с подкрепата на ООН. Те спечелиха световен конкурс, организиран от Обединените нации и Фондация Мир и сътрудничество. Бяхме поканени официално да отидем да присъстваме на награждаването в Виена утре на 20-ти, но за съжаление поради финансови причини това пътуване с децата не може да се осъществи. Надявам се в някой следващ световен конкурс да можем да присъстваме, да усетят самите децата тази тържественост и нали, това признание световно, да могат да го усетят по-истински, за да може това да ги зареди и да творят още с по-голяма сила, по-освободени, по-уверени и така. Откриването на изложбата бе част от събитията, посветени на празника на Дупница и може да бъде разгледана в изложбена зала Джамията. Наградиха победителите от общинския конкурс за детска рисунка под наслов «Моя свят в моя роден град». Над 100 творби от децата на Дупница участваха в творческото състезание. Победителите в конкурса за рисунка бяха наградени в фоайето на община Дупница, където всички картини бяха подредени в изложба. Творческото състезание бе разделено на три възрастови групи – от 1 до 4 клас, от 5 до 7 и от 8 до 12 клас. При най-малките на първо място бе класирана рисунката на Карина Георгиева от основно училище Неофит Рилски. При втората възрастова група с първо място бе отличена Бела Свещарска от основно училище Свети Свети Кирил и Методий и при последната категория
категория. Първото място спечели рисунката на десетокласника Велко Стойчев от школата по изкуства Art Pop. Наградите връчи заместник кмета на община Дупница Крум Милев. Освен първите три места, за всяка една категория имаше и поощрителни награди за отлично представяне. В конкурса, организиран от община Дупница по случай празника на града, се включиха десетки деца, които представиха над 100 творби на журито за оценка. Темата предостави широко поле на младите участници да развият своето въображение, да покажат как виждат своя град или как биха искали да изглежда той, обясни арт-терапевта Анита Богословова в качеството си на член от журито. Интересът беше огромен и хубавото е, че участваха не само деца в трите основни групи, които бяха разделени от първи до четвърти, от пети до седми и след осми клас, ами участваха и от детските градини, където бяха с рисунки, които са групови, на цяла група деца, които заедно рисуват, което е прекрасно. Интересът беше огромен и работите са много добри, беше много трудно на журито да оцени най-добрите, защото те са толкова прекрасни, пъстри, носят настроение, празнични. И много благодарим на децата, че са се включили, защото това е един прекрасен празник не само за града, а като цяло. Информация в аванс. По случай празника на град Дупница, спектакълът Големанов ще се играе на сцената на Общински драматичен театър Невена Коканова утре от 19 часа. Стефан Цанев блестящо е адаптирал комедията на Стеле Костов, който и придава прочит, който е по-различен от останалите, но също толкова актуален, както в наши дни. В постановката участват дупничките театрали, както и гост-актьори. Входът ще бъде свободен. В края на емисията следва прогнозата за времето за утре и за следващите няколко дни. В петък ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб вятър от изток, минималните температури ще бъдат между 6 и 11 градуса, максималните между 23 и 28 градуса. Събота и неделя облачността временно ще се увеличи, но ще остане без валежи. Ще духа слаб до умерен вятър от запад, минималните температури ще бъдат между 8 и 13 градуса, а максималните между 19 до 24. В понеделник от запад облачността ще се увеличи и след обяд ще завали дъжд. Ще духа умерен вятър от изток, юго-изток. Минималните температури ще останат високи, между 9 и 14 градуса, а максималните ще се понижат и ще бъдат между 17 и 22 градуса. Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Още новини може да намерите на нашия сайт tvzapad.csw.bg. От дежурният екип приятна и спокойна вечер!